Давай сега нарежам аз, идвайте и вие. Ето тук на 120. Ай. От 15-9-2 изкачвам с моето братле. Знам как да ги взривявам още от малко дете. Като не кепрам част колело с двигател по всяко паве. Бях посвеж от всички квартални типове с БМВ. От 15-9-2 изкачвам с моето братле. Знам как да ги взривявам още от малко дете. Като не кепрам част колело с двигател по всяко паве. Бях посвеж от всички квартални типове с БМВ. Преди гонихме сакове от глада в кварталите. Всяка емптито си рола закривахме с балите. Сега гоним сцени и гърмим си по залите. Чиста работа за режики, кавалите. Знаеш, трябва да продължим да градим. Аз съм чиста си от устата, огън от главата дим. Хора ми се чу защо ни денем ни нощем не спим. Защото нямаше да сме тук, ако на едно място седим. От 15-9-2 изкачвам с моето братле. Знам как да ги взривявам още от малко дете. Като не кепрам част колело с двигател по всяко паве. Бях посвеж от всички квартални типове с БМВ. От 15-9-2 изкачвам с моето братле. Знам как да ги взривявам още от малко дете. Като не кепрам част колело с двигател по всяко паве. Бях посвеж от всички квартални типове с БМВ. От моста през пазара в чантичката с кантара. Шанаджит им даваше на едро всякаква извара. До кеша се до бара, изнагля много измекяра. Никога за внимание, винаги го прав за кяра. Събуй се в него с вяра и в очите пълна вяра. Каза си на ум, време за душевно спокояване. За миг се замисли царя и почна да заявява: това няма как да стане, аз съм труден за опитомяване. Тя да го направо пръскат. Тоя трак направо ги убивам с този трак.